Ние сме малка семейна фирма с дългогодишен опит и сърце, посветено на това да подкрепяме всяко семейство в най-трудните моменти. Смъртта е неизбежна част от живота, но всеки човек заслужава достойно изпращане по пътя към вечността. Разбираме болката и тревогата ви и сме тук, за да ви помогнем с уважение, грижа и съпричастност. Професионално отношение, съобразено с вашите нужди. Без допълнителни такси, комисионни и без посредници. Коректност и прозрачност 24/7. Готовност да ви помогнем. Винаги на ваше разположение. Доверете ни се, а ние ще се погрижим да изпратите своите близки подобаващо и достойно. Потърсете ни на телефон 0895 980 997 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. Погребална агенция Вечен мир, град Варна.